3 часа сутринта. Светът спи, но вие сте будни. Отброяванията на часовника отекват в тишината. Всяка секунда подчертава вашата борба да заспите. Времето тече. Въртите се в леглото, фрустрацията расте. Всеки ваш опит за движение ви отдалечава от съня. Знаете ли, че не сте сами? Повече от половината хора над 60 години имат проблеми с съня, особено с безсъние. Това е широко разпространен проблем, но често се пренебрегва. Но добрата новина е, че има решения. Прости методи могат да направят голяма разлика. В това видео ще ви дам лесни и ефикасни съвети как да промените нощите си и отново да спите добре. Ще научите изпитани техники за подобряване на съня. Представете си, всяка сутрин се събуждате отпочинали, готови да се насладите напълно на деня си. Нова енергия за живот. Нека открием заедно как можете да подобрите съня си, а оттам и качеството на живота си. Присъединете се към мен в това пътуване към спокойни нощи и пълноценни дни. Знаете ли защо сънят понякога става по-труден с напредване на възрастта? Това е напълно нормално. С напредване на възрастта телата ни произвеждат по-малко мелатонин, важен хормон, който регулира съня ни. Хроничната болка, леката тревожност, дори промените в начина ни на живот могат да нарушат съня ни. Пенсионирането, например, може да доведе до по-малко физическа активност и да промени ежедневието ни, обърквайки вътрешния ни часовник. Но не се тревожете. Като променим навиците си и изследваме няколко прости съвета, можем да се радваме отново на спокоен сън. Стресът е коварен враг, който може да повлияе на съня ви, без дори да го осъзнавате. Ежедневните грижи, отговорностите, дори мисълта за утрешния ден могат да ви държат в състояние на тревога, което пречи на съня. Медитацията е чудесна техника за успокояване на ума и намаляване на стреса. Опитайте да включите кратка 10-минутна медитация в вечерната си рутина. Ще се изненадате колко положително ще се отрази на съня ви. Това, което ядете, и особено кога ядете, може да окаже голямо влияние върху съня ви. Тежката мазна храна непосредствено преди лягане може да наруши храносмилането ви и да ви държи будни. Също така, избягвайте стимуланти като кафе, черен чай и енергийни напитки късно през деня. Изберете лека здравословна закуска, ако сте гладни преди лягане. Балансираното хранене е от съществено значение за добър нощен сън. Силата на рутината. Нашите тела обичат постоянството и това важи с пълна сила за съня. Лягайки си и събуждайки се по едно и също време всеки ден, вие регулирате вътрешния си часовник, което улеснява заспиването и събуждането. Представете си тялото си като добре смазан часовник. Създайте си релаксираща вечерна рутина и се придържайте към нея колкото е възможно повече, дори през уикенда. Тялото ви ще ви се отблагодари с по-спокойни нощи и по-енергични дни. Създайте си ваш собствен оазис за сън. Вашата спалня трябва да бъде място на спокойствие и тишина. Убежище, където можете да се отпуснете напълно. Светлината, шумът, дори температурата могат да повлияят на качеството на съня ви. Важно е да ги контролирате за оптимален отдих. Поглезете се с добър ортопедичен матрак, който да поддържа тялото ви и да гарантира оптимален комфорт. Добрият матрак може да направи огромна разлика. Потопете стаята си в пълен мрак с помощта на щори или маска за сън. Тъмнината насърчава по-дълбок сън. Уверете се, че температурата в спалнята ви е хладна и приятна. Идеалната температура е между 18 и 20 градуса по Целзий. Създавайки среда, благоприятстваща съня, увеличавате шансовете си за спокойна нощ. А добрият нощен сън е от съществено значение за доброто здраве. Синята светлина, излъчвана от екраните на телевизори, компютри и мобилни телефони, нарушава производството на мелатонин, хормон необходим за съня. Затова е важно да намалите времето пред екрана поне час преди лягане. Използвайте това време, за да се занимавате с релаксиращи дейности, като четене, медитация или дихателни упражнения. Ако все пак се налага да използвате екран, активирайте нощен режим, който филтрира синята светлина. Сънят ви ще ви се отблагодари. Редовната физическа активност е полезна във всяко отношение, включително и за качеството на съня ви. Дори една проста разходка от 20 минути вечер може да направи чудеса.
Изберете дейност, която ви доставя удоволствие и лесно можете да интегрирате в ежедневието си. Важното е да се движите и да се радвате на ползите от движението. Здравословното балансирано хранене е от съществено значение за добрия нощен сън. Някои хранителни вещества, като магнезий и омега-3 масни киселини, играят важна роля за регулирането на съня. Включете в диетата си храни, богати на магнезий, като бадеми, спанак и черен шоколад. Омега-3 масни киселини се съдържат в изобилие в мазната риба, като сьомга, риба тон и сардини. Не се колебайте да се консултирате с диетолог, за да адаптирате диетата си към вашите нужди и да подобрите качеството на съня си. В някои случаи природните добавки могат да ви помогнат да се радвате отново на спокоен сън. Мелатонинът, хормонът на съня, се предлага без рецепта. Важно е обаче да се консултирате с вашия лекар преди да приемате каквито и да е добавки, дори и да са на билкова основа. Валерианата е билка, известна със своето успокояващо действие и положителен ефект върху съня. Не забравяйте, че добавките не заместват здравословното, балансирано хранене или здравословния начин на живот. Знаете ли, че качеството на въздуха може да повлияе на съня ви? Замърсеният въздух, натоварен с алергени и прахови частици, може да раздразни дихателните ви пътища и да наруши съня ви. Инвестицията в на въздух за вашата може да ви помогне да дадете по-здравословна, благоприятна. Чистия въздух в спалнята ви ще да дишате по-лесно и да се насладите на Бог спокойно. Тишината не винаги е, особено що се отъня. Понякога мозъкът ни се нуждае от фонов шум, за да се отъне и да заспи. Появащи звуци, като шум, океански вълни и лек дъжд, могат да ират разсейващите и да насърчат съня. Има много приложения и веб-сайтове, които предлагат релаксиращи звуци, специално предназначени за сън. Експериментирайте с различни звуци и открийте кой ви най-успокоява. Това е вече има инструменти, за да се отново на спокоен сън и да се наслаждавате живота след 60 напълно, с енергия всяка сутрин. Не забравяйте, е важен за вашето благополучие и ежедневна енергия. При практика съветите, които днес и ще усетите още утре сутрин. Заслужете спокойни нощи и сладки сънища и дни изпълнени енергия и радост. Ако имате въпроси или искате да споделите своите съвети, не се колебайте да оставите коментар под това видео. И не на последно място, абонирайте се за моя канал, за да сте в течение и да получавате още полезни съвети за здравето, за един щастлив и пълноценен живот след 60-те.